Дупките по пътя Смолян-Рудозем, особено в участъка преди отбивката за село Полковник Серафимово, от години възмущават жителите на селото. С искане за нов асфалт те събраха подписка и дори заплашиха с протести. Много е развален път. Трябва да се оправи път. От колко време е така? Ами много време. От много отдавна нищо не правят по този път. Започналите кърпежи жената коментира така. Сегато пак ще стане същото. Пак ще стане същото, дупките ще се отворят и няма смисъл. Трябва наново да се оправи напълно. Областният управител на Смолян Недялко Славов също призна, че пътят е в окаяно състояние. Този пътен участък е може би от най-сериозно компрометираните републикански пътища на територията на областта. По настояване на областната управа, Агенция Пътна инфраструктура преди около 2 години е възложила изготвянето на цялостен работен проект за ремонта на пътя, който да обхваща не само подмяна на асфалтовата настилка, а ремонт на съоръженията, изграждане на подпорни стени и ремонт на конструкцията на пътя, тъй като на места тя е изключително компрометирана. Славов съобщи още, че работното проектиране е пред приключване. Същественият въпрос е какво предстои от тук нататък, тъй като според мен вариантите са два. Възлагане на строителството от страна на Агенция Пътна инфраструктура през договора за текущ ремонт и поддръжка е най-бързия вариант, който ще спести времето за провеждане на нова обществена поръчка за възлагане на строителството. Вторият вариант е на общо основание обявяване на обществена поръчка. Този вариант пък ще ни отдалечи с поне 1 година според мен. Областният управител ще настоява пред АПИ да се премине към по-бързия вариант.